Мишо тази седмица по лекари, другата седмица Ей, той е Фиби. ще ходи на Фиби. комисията и после с Вяра. Фиби, като Ама ти другата кърче. седмица, като тръгне, Вяра Кой ще сладко води ти кърче със си? себе си. Айде, Лана сега. Идваш ли? О, Боже, го снимаш. Снимам го, да. На земята. Той е слага на кружката отгоре, на лампите. И направихме тъй, не знам дали ще му хареса. Временно. Ето те, къде си. Сте свършили Дипка. толкова работа. Миличко. Докато Фибичко. го дойде часа за доктора, той Фиби, направихме. като Фибичка. Да. О, душичко. Пътувате добре, горещо или има климатик вътре? Има климат. Климатик, всичко си има, спокойно беше. Спокойно. Спокойно, да, хубаво време. Обаче нататък много 30 Ей, градуса. Фиби. По това време... Тук го дава 25, 26, 27 и като завали, разхожда. Да. Ами тук 2 дена, май в цяла България. Децата пораснаха. Котетата също. Те? Обича да го галя. Да. Много, много. И почва да се търка, да се търка. Ето, да се търка. Тук голяма тишина. Те и пускат тук. Изучение става. Искаш ли на слънце? Елай. Елай тук на Как е слънчице. добре? Ма те на слънце може да отидеш, ако ти е гладно. Да, добре. Ето ела горе. Ела горе. Бабата. Бабата е добре. Да внимава скромно, че стават по-големи годишнини. Няма скромно. Те по следно време се опакат се и падат кръвата. Мишо, купи ми Айде жено. на люката. Мишо, Ама трябва да спре някакво лекарство време, да ги намали. тя ги намаля. Написи. Той Мишо също. И Мишо трябва да купи. Фиби. Мишо, кръвното му в последно време е добре. Хубаво. Да, добре. Не знам днеска как е бил на лекара, на кардиолога. Добре. Нали? Не ми каза Като дойдеш, как му е кръвното, каза, че са му направили каквото трябвало. Ама той мери ли си го всеки ден? Да си го проверява? Не всеки ден. На времето, когато му беше високо, всеки ден, по 3-4 пъти на ден. А сега му е добре. що и не рядко. добре. То си му се се усеща. радва. Усеща се, ако нещо има тогава. Да, Е, да. Ако той са стършал. Стършал. Стършало ли дългата беше, и бръмбър ли настояне. беше, не знам. И там. И ти какво клип ли му правиш? Правим му и клипче. Специално внимание. Вип персон. Да. О, ще седи при тебе, докато го гледаш. Няма да мръдне. Няма мръдна тук. Ей, всеки обича хубавото. Да. Фиби? Фиби? Ела, писи. Къде си ти? Фибичка. Ела. Ела, Фибичка. Моите деца стават по обяд. 10. Какво търчи? Като каза мър. Си мърка. Къде там си каже ходи? Ще ти примерно. Да. Аз съм майка и въпреки че аз не милвам така. Един път ми се качи в скута, толкова се отчудих. О, милата. Шичка. И сега като напече, ще иска и тук отвънка да се пече. Да, на слънчице много хубаво Принче много интересно. Като изложа да еди, макар и тук, тя пак се притеснява да се оглежда, да не би някой да влезе.